И какво става, хора, какво става, гайфари? Аз съм Денис Хайдер и днеска ще ви покажа как да се направите RNG Legends outfit. Така, значи, първо за тази цел, нали, трябва да влезете в някакъв магазин и трябва да си купили фейспентове, нали, от Хелуин, специалните фейспентове за Хелуин. Та, нека да почваме. Първо, като за начало, трябва да си купите ето тази блуза, отивате на 35-48-то. Са точно тази блуза, не трябва да е някоя друга, само тази. Разбирате ли? Така. Значи, отидете после на панталоните и трябва да си купите момент само. Аре. Аре, бе. А, така. Отидете на литър пенс и си купувате деветото. Не друго, само деветото. Тей. Сега да ни купирам на цяло Fast Switch Kill. Ще си купа, в смисъл, си си купил LT обувки. Са по-различни са. Не искам в коментарите напишете после: абе, типа компираш RNG Legends. Ти как е той, че не може да се направиш крио аутфит, не значи, че може да копираш RNG Legends. Еми бати ще прави, който си искам. Така, за не са, да няма такива неща, си купих ето тия обувки. Мисля, по-хубави са. И шапката, естествено, да не забравим. Шапката най-важно нещо. Е, трябва да е така обърната. Е, тая на Vapid Cap. Тия шапки са много яки. Та, нека да продължаваме напред. Значи, казах, че ще ви трати RNG Face Tentory. Да изглежда герои на RNG Legends. Ще сбирате ли му? Така. Когато смешкат напуша в 6 часа. Е, бати, няма по-добро нещо на пуша. Опа, fuck the shit. Момент само. Е, годим. Влизаме вътре на ранен гъня. Татарата. Така. Сега за тази цел фейспента ви трябва да е. Мисля, какъвто си искате фейспент може да имате, ама стига да е от Хелуин. За да ни копираме RNG Legends. Разбирате ли? Да ни копирате Fast Switch Kill. Може да кея да си купите, виж колко са яки. Смисъл. Ето такива бих си взел. Ето и също макефи, но най-много макефиш е това. В смисъл, той от началото са макефиш, наистина. Не само защото е на RNG Legends, точно защото. Така. Косата може да е... Та коса не е лоша, ама негърска така лекичка. Съм расист, защото съм негър. Тъг лайф! Изикам се. Са, значи, трябва да е такава коса. Тъг лайф коса. Трябва да е червена. Ама обаче аз няма да си сменя косата, защото тази си макиев от началото и... Малко ще ми е гадничко, ако си я смия. Ти, че... Да, хора, е годи новия RNG Legend outfit. Готов винаги за ранен гъня. Тата, рата. Българския Fast Switch съм аз. Бъзикам се. Ами да, хора, надявам се този клип да ви е бил полезен. Ако ви харесало, моля, дайте един палец нагоре. Ако искате, коментирайте. И да, най-важното е да се абонирате за канала ми. Ами да, хора, това беше от мене. Bye, bitches.